Продължаваме с европейските въпроси. В студиото вече европеист Катя Христова. Добро утро. Добро утро. Госпожо Христова, представихме си в Страсбург, посочихме си приоритетите. Всъщност, какво казахме на нашите партньори в Страсбург, нашите европейски партньори, какво се опитаха да ни кажат те? Аз, ако ми позволите, бих започнала от там, все пак да обясним на аудиторията каква беше тази среща, какво беше нейното значение. Да. В рамките на Европейския съюз, Европейския парламент е институцията, която е равнопоставен партньор на Съвета на Европейския съюз, втората институция, която ние ротационно ще председателстваме за тези 6 месеца. И в рамките на тази равнопоставеност, особено по отношение на законодателния процес и като цяло на политическия процес в Европейския съюз, е развита тази система на взаимно признаване и на готовност на двете институции да се изслушват, да стартират своята съвместна работа с подобен формат на представяне на приоритетите на всяко ротационно председателство. И разбира се, основната цел на подобна среща е да върви сравнително добре в ясни, разбираеми за двете институции срокове като цяло законодателната дейност, която не може да се осъществи само от едната или само от другата. Така че вчерашното представяне на българските приоритети имаше точно тази задача да ориентира членовете на Европейския парламент относно приоритетите на българското председателство, разбира се, начина по който те ще се развиват в рамките на следващите 6 месеца. Успяхме ли да ги ориентираме и какво ни казаха те със своите въпроси? Мисля, че успяхме да ги ориентираме достатъчно ясно. Всеки един от приоритетите, които са част от българската програма, бяха много ясно очертани от премиера в рамките на неговата реч. Безспорно, при такова представяне имаме и факторът политически интерес от страна на основните формации в рамките на Европейския парламент и този политически интерес безспорно се изразява в задаването на конкретни въпроси, както по отношение на приоритетите, които ориентират председателството, така безспорно и по отношение на всички други теми, тъй като държа да подчертая, че диалогът, който се води между двете институции, винаги е от типа на открит диалог и така честно споделяне на основните визии, основните интереси по отношение на съвместната дейност. Аз обаче останах с впечатлението, че добавихме още няколко приоритета към основното, което сме си заложили, а именно да преборим корупцията в рамките на 2-3 години, да внимаваме с втората кабинка при Банско и да приемем Истанбулската конвенция. Така, това са част от вътрешнополитическите ни приоритети, безспорно, не по отношение съдържанието на приоритетите, които председателството, ротационното българско председателство ще реализира в рамките на следващите 6 месеца. Вижте, още когато България всъщност беше подписала своя договор за присъединяване, когато Европейският парламент, пак подчертавам, то е една изключително стабилна и ясно позиционирана институция, когато трябваше да одобри с гласовете си нашия договор за присъединяване. Отново имахме такива въпроси към тогавашните представители на българското правителство, свързани с едни или други, да ги наречем, дефицити в начина, по който функционира все още младата българска демокрация. Това практически видяхме и вчера. Естествено, аз казах, това е открит диалог и когато в рамките на този диалог обаче имате ясно поставени въпроси и да го нарека откровено разбиране на това, че всяка държава има своите проблеми, които те първа има да решава, получихме, според мен, една много добра оценка и като цяло, разбира се, самооценка на това, което ни предстои да направим. Добре, ама тези три момента трябваше ли да бъдат казани? Редно ли беше да бъдат чути там и да бъдат изкоментирани по този начин? Да, разбира се. А това разбираме под открит и честен диалог. Мисля, че никой от страна на българските публични власти никога не се е опитвал да прикрива, да замаскира или да не отчита въпроси, които в момента действително касаят развитието на страната. Някои от тях са
остро актуални, в смисъл на това, че съвсем скоро се появиха на така обществения терен. Говориме за вторият Кабинков лифт в Банско. Други, безспорно, са основно предизвикателство пред младата ни демокрация, като всъщност справянето с корупцията. Но в този междуинституционален диалог, в който формат вчера видяхме представянето на българското председателство, действително е нормално да се чуят оценките и очакванията най-вече на всички страни. Добре, няма как да не ви попитам и за другият момент, който отбелязахме. Според вас какво толкова чак се крие в тази Истанбулска конвенция, че дебата става толкова сериозен, пренася се там и че заради нас специално ще се прави превод сега, пак нов? Превод ще се прави в Страсбург, безспорно, пак там, но друга институция от Съвета на Европа, тъй като тази Истанбулската конвенция все пак е един инструмент на друга организация, на Съвета на Европа. И да, чест прави на организацията, че се ангажира да направи по-точен превод на тази конвенция, тъй като очевидно, когато е правен настоящият, не са отчетени някои несъвършенства в този превод, които биха провокирали именно и тази реакция, която видяхме в страната. Но аз искам да подчертая, че действително Истанбулската конвенция като цяло има един основен фокус и това е фокус поставен върху справяне с насилие и предотвратяване, разбира се, насилието спрямо жени и деца. Мисля, че недостатъчно добре като цяло и българските публични власти организираха дебата и представянето на тази конвенция. Трябваше да започне по-отрано с повече експертно мнение по същността на тази конвенция, тъй като видяхме действително и в рамките на Европейският парламент основните формации са консолидирани, включително и партията на Европейския социалисти. И в този смисъл ми се струва изключително неудачно в нашия вътрешно-политически план да виждаме разнопосочни позиции на партии от една и съща фамилия. Добре, да ни остават да покоментираме малко повече, да се види във времето този дебат, докъде ще се стигнат в крайна сметка, ако се наложи и допитване да се направи. Аз защото не дори, виждам... дори, вероятно, знаете, да. Дори Меркел, жена да, начало да. На Германия, да. Дори тя не счете за нужно да го гласува този документ. Първо да започнем от там. Казвате, нека ни оставят, никой не ни е пришпорил. Ама няма... създава се такова впечатлението, сега превод, че правят няма... без казват БСП, трябва да подкрепите. Ей, такива неща се чуват. Да, въпрос на интерпретация и нашата експертна задача е да обясним правилно да интерпретираме това, което се е чуло. Първо казах, наистина важно е да се подобри превода, на който е правен от институцията, от организацията Съвет на Европа, за да може действително вътрешния дебат вече да стъпи на нещо, което е по-релевантно относно съдържанието на тази конвенция. Оттам нататък, безспорно, казахме, основните партии в Европейския парламент си имат своя политика, имат свои становища. Те са ги гласували в рамките на Европейския парламент и до някъде е нормално да очакват партиите, които са членки, националните партии, които са техни членки, да имат същото отношение, което не означава, че ние трябва да прекратим дебата и моментално да стъпим към приемане на Истанбулската конвенция. За мен наистина е важно експертният дебат, ако е необходимо да продължи с много ясни обаче аргументи, включително статистически такива, защото когато говориме за това да сме по-ефективни в превенцията на насилие спрямо жени и деца, мисля, че всякакви други аргументи на политическо противопоставяне, на понякога бих казала и политическо боричкане, нямат смисъл. Нека да погледнем фактите, статистиката, очакванията на българските различни социални групи и тогава наистина да вземаме решение. Като споменаха за Меркел, тя пристига в събота, преди това обаче се вижда с Макрон. Сега ще обсъждаме и с нея приоритетите. Дали няма да ни нахока за нещо или пък да ни поощри?
А предстои да видим. Това, което на този етап е трябва да бъде подчертано, е, че всъщност това е една рутинна процедура, бих го нарекла по този начин в дипломацията. Още повече, че в рамките на тази календарна година все още двамата ръководители на основните държави и двигатели на европейският проект, именно президентът Макрон и канцлер Меркел, все още не бяха провели такава среща и съвсем нормално е след такава среща съответно да има среща и с ръководството на държавата, която поема ротационното председателство. Знаете, в вътрешно-политически план в Германия има един дълъг процес, който все още не е завършил. Това до голяма степен. Става, да. Анализаторите подчертаваха, че по-скоро тези вътрешно преговори в някакъв смисъл така ограничиха времево възможността двамата ръководители на Франция и на Германия да проведат съдържателна среща, но пък и в рамките на самият европейски политически процес 2018 година е ключова, затова и много отговорно ротационно председателство на България. Първо стартират преговорите за следващата финансова рамка, те ще бъдат безспорно наистина трудни, второ трябва да се продължат преговорите по отношение на Брекзит, трето трябва да се изяснят приоритетите като цяло на Европейският съюз по отношение на очакванията на гражданите. Виждаме в предложението, което се дава вече ориентационно за бъдещата финансова рамка и нейните приоритети. Първи приоритет вече става стабилност и сигурност, втори приоритет е младежката безработица, т.е. трети остава, разбира се, сближаването, една тема, която на нас също е много важна. Така че нека не се притесняваме от факта, че в началото на толкова важна година в рамките на европейския политически, освен това тя предшества и изборите за Европейски парламент, които са до година май месец, нека не се изненадваме на тази интензивност на срещи и на този обмен на становища и на гледни точки от страна на всички основни актьори, разбира се и институции в рамките на Европейския съюз. По тази линия за сближаването и на позиции и единност, Вишеградската четворка продължава да я тръна в очите на Брюксел. Сега ние казваме, че ще действаме с такт и дипломация с тях, такт и дипломация по отношение на Западните Балкани, такт и дипломация с Турция, такт и дипломация с Русия. Ще издържим ли? Това е основният инструмент, с който всяка държава, която председателства Съвета на Европейския съюз, разполага. Всъщност, ролята на председател е точно тази. Основно да бъде, бих казала, активен модератор. И действително, в никакъв случай, отчитайки, разбира се, интересите, своите собствени интереси и на своите граждани, в никакъв случай да не поставя обаче тези интереси приоритетно спрямо всички останали, да се опитва активно да води диалог и, както вчера и председателя на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер подчерта, да гради мостове. Така че факт, важно е България да постави Западните Балкани в фокуса на дебатите, поради всъщност добре стеклият се политически календар в Европейския съюз, тъй като след нашето председателство е австрийското ротационно, държава, която традиционно също има интерес за повече стабилност в рамките на Западните Балкани, след което идва Румъния също с ангажимент и опит сходен на нашия по отношение на този регион. Така че мисля, много, много ясно бяха изведени тези приоритетни мостове, които искаме, и много ясно дори дефинирани, защото свързаността като акцент в взаимоотношенията с Западните Балкани действително е най-ефективният инструмент, който може да стимулира по-нататък, разбира се, по-ясното им интегриране в рамките на Европейския съюз. И съвсем на финала, вярно, че е твърде рано все още за каквито да било оценки, но поглеждайки началото, официалното откриване тук в Страсбург, въобще всичко това, което казвате към момента, добре ли стоим в ролята, която така или иначе трябва да изпълняваме? Мисля, че на този етап оценката би следвало да бъде положителна. Разбира се, положителна с очакване за задържане на това ниво и дори развитие, тъй като от тук нататък това, което предстои, всъщност са множество срещи на различни равнища, не само на ниво министри, също така на ниво ръководители на генерални дирекции и специализирани комитети, множество теми. Хубаво е всъщност вчерашния ден, че освен наистина
така изключително ясното и категорично представяне на нашите приоритети от страна на премиера Борисов. Имахме всъщност в публичното пространство и много от други включени като участие представители на правителството, които ясно обясниха приоритети и в други сфери. Важно е, например, че по отношение на младежката политика имаме ясни акценти. Ще успеем да завършим едно досие, което действително касае съществена група не само от българските граждани, но и като цяло на европейско равнище. Така че, мисля, много добре стартираме. Надявам се да поддържаме това ниво. Благодаря ви, Катя Христова, гост на Европа сутрин. Новини след малко.